паяк. Паякът се защитава. Повдига си краката, отдръпва се назад. Повдига си краката, отдръпва се назад. Бубулечка. Бубулечката си чисти лицето. Избърсва и облизва. Избърсва и облизва. Гасеница. Гасеницата пълзи бавно. Бавно минава през екрана тя. Цикада. Цикадите се изкачват по дървото. Кафявата е по-бърза от крилатата. Червей. Червеите мърдат насам-натам. Мърдат, мърдат, измъкват се. Паякът се защитава. Бубулечката си чисти лицето. Гасеницата пълзи бавно. Цикадите се изкачват по дървото. Червеите мърдат насам-натам.